Дай до моя син далечината. Не ме е страх от смъртта, сине мой. Страх ме е, че в онзи ден няма да има кой да ме изпрати в последния ми път. Отдавна написа завещанието си. Не заради пари, не за да няма спорове, а защото се страхувам един ден да си отида тихо и дори ти да не разбереш. Често казваш, че работата те поглъща, обажданията стават все по-редки. Разбирам, имаш свой живот, но понякога, мамо, толкова купне да чуе само едно. Мамо, добре ли си? Онази нощ колемичих до леглото и започнах да се моля. Сълзите ми капеха, когато попитах Бог. Нима, накрая ще остана напълно сама. И тогава в сърцето ми прозвуча глас. Бог казва: хората са под Божията грижа. Бог е с тях. Те винаги могат да се осланят на Бог и Той е семейство за всеки свой последовател. С Бог, на когото може да се опре. Човечеството вече няма да бъде самотно или безпомощно и онези. Сълзите ми рукнаха. Разбрах, че има един, който никога няма да ме остави. Сине мой, ако един ден мама си тръгне, не скърби за мен, защото ще знам, че се прибирам у дома, там където Бог лично ще ме посрещне. Ако и ти се страхуваш да си тръгнеш сами в тишина, напиши амин. Ще ти изпратим силно послание в месенджер. Присъедини се към нашата безплатна група за изучаване на вярата. Пастор ще се моли за теб. Където и да си, сине, Бог и мама те чакат у дома.